Здравейте, казвам се Радостина Жекова и се намираме в Гешаново, демо-платформа, създадена от земеделци за земеделци. Нямаме за цел това поле да е рекламно. Единствената цел е да видим как се справят хибридите при равни условия. Здравейте и от мен! Аз съм Ани Даскалова и съм агроном на демо-полето с рапици в село Гешаново. Тук днес на 11 септември засяхме 34 хибрида с рапица, предоставени от 8 фирми. Имаме 29 хибрида с конвенционална технология и 15 Clearfield технология. И двете технологии ще бъдат спазени. Ще проследим целият опит от поникване до жътва и ще бъде отчетено всичко в детайли, как се развиват различните хибриди при едни и същи условия. Каква е целта, която имаме? Полето е отворено за всеки един от вас, земеделски производител, агроном, колега, който има желанието да види как наистина се справят тези хибриди. Това, което е изключително важно за нас е, че можете да наблюдавате от самото покълване и поникване до жътвата на рапица. Когато условията са еднакви, остава само потенциала на хибридите.